Какво става, моста? Вижте за какво става въпрос. Това е моето второ хранене за деня и последното. Вероятно се чудиш, защо съм събрал толкова много храна на едно място. Ами днес имах изпит и трябваше... В 2 часа имах изпит, станах, не закусвах, отидох на изпит, прибрах се, взех си изпита, прибрах се в 4 часа и в 4:30 закусих. И след това в 7:30 отидох да тренирам. След това се прибрах, започнах да готвя и чак сега ми е второто хранене, последното хранене. Та искам да ви кажа, че трябва да справите макронутриентите. В смисъл, има дни, в които много ви се насъбира, няма как да се храните 3, 4, 5 пъти на ден. Обаче е много важно да се направите макронутриентите. Ако искате да постигнете резултати, разбира се, смисъл, кой колкото се потруди, толкова ще заслужи, толкова ще постигне. Това е малко препекан хляб. Какво имам тук? Тук имам 200 грама ориз, 400 грама пилешки гърди, 6 яйца, малко са гръмнали и 200 грама хляб. Нямам време да направя клип за апдейт на какво се случва, затова ще се възползвам от този клип. Вече започнах да чистя. Това, което направих е намалих калориите с 20%, бях на 3200, сега ги намалих с 20%, мисля, че стават около 2550-2600, нещо такова. Да, това направих. Също така промених и сплита си. Вече е горна-долна част почивка, бутащи, дърпащи крака, тъй като искам да вкарам малко бодибилдинг елементи. Най-вероятно ще направя клип за сплита. Всъщност аз искам да направя някакъв отделен клип за като цяло да обясня какво съм направил с макронутриентите, кое съм премахнал от храната, кое съм добавил. Аз нищо не съм добавил. Друго. Да, започнах вече да чистя. Започнах да чистя на 30 март, мисля, че беше, т.е. миналата седмица понеделник. Защото вече станах много мебелия и не мога да се трая. И да, това, което избрах, бях ви питал дали да е мини кът или нормален кът. Ами това, което избрах е нещо по средата май, защото разах доста калории. От 3200 на 2600 си е доста. Та, общо взето това е. Започна да чистя, свалих 20% от калориите. Днес трябва да изям и това наведнъж. Определено няма да ми е трудно, тъй като съм адски прегладнял. Вече направо не издържам, затова спирам клипа и започвам да ям. И този препекан хляб мирише много готино. И като цяло може да изглежда ужасно, обаче искам да изям всичко това тук и сега. Супер много съм гладен. Сега за тия, които ще кажат, много ядиш на един път, дрън. Не ям така всеки ден. Това е изключение, по принцип ям по 3 пъти. Да, от една година горе-долу всеки път ям по 3 пъти на ден. Много рядко се получава да ям 4 пъти или 2 пъти, както е в случая. Най-вероятно това ще го изям на един път, защото наистина съм супер гладен. И затова вече спирам клипа и ще ви държа в течение как се развива чистенето. Чао!